Готова ли си да работиш с клиенти? Имах вече една клиентка миналата седмица, веднага след като приключих курса. Да. Тя се Един от запази, моделите ми даже. си запази час, нали, да я гримирам за събитие. Вече си изкара първите пари. Да. Ето. Не съм очаквала, че това обучение ще мине, нали, толкова добре и след всичките ти истории, където всички клиенти, които са идвали при теб, са имали проблеми на всяко друго място, тук е улеснено ученето. Тук се показва демонстрацията е най-важна по принцип. Вече в днешно време, като го видиш, тогава се научаваш, отколкото като го чуеш. Като го чуеш, никога не се запазва изцяло вниманието на човека. И какви притеснения имаше преди курса? Дали ще се справя, дали това е нещо за мен, поради причината, че съм се занимавала в подобна сфера, нали, с рисуване и тем подобни, но по лицето не съм си го и представила да се случи. Но честно казано, след като, нали, записах, започнах да гримирам и моделите след всеки грим казват, че е уникален грима и не са имали такъв преди това. Малко или много се промени, нали, мнението ми за... Да. Оправда очакванията ми курса, честно казано, поради причината, че вместо само теория, нали, имаше и демонстрация, бързо се учеше, нещата, които не разбирахме, се случи така, че просто на момента, като ни покажеш как да го коригираме, и всичко ставаше по-лесно, така или иначе. Какво би казала на някой, който мечтае да стане гримьор, но все още се Да спре да се колебае, да започва всичко, ако трябва да се хвърли в дълбокото, за всичко има време. Сега е момента, нали, за развитие и не е излишно, нали, да имаш допълнително изкарани курсове, с каквото и да се занимаваш. Да, някакво умение, което ти се струва невъзможно в началото, но сега го владееш. Да запазя грима върху лицето без да пада, честно казано. Почнах да се гримирам, нали, за събития и грима ми всеки път беше като с едно се лющи и винаги се прибирах на петна. Отделно и разбрах кои са качествени, кои са бокуци, като марки на гримове и косметика.